Около 80-90% от световната популация на червеногушите гъски зимува в България, предимно в района на Приморска Добруджа. Тъй като видът е застрашен от изчезване, неговото опазване по време на зимния период е от особена важност, казват орнитолозите. В края на 90-те години броя на червеногушите е наброявал около 90 хиляди, а днес вече птиците са наполовина. Все още са неясни причините, тъй като не е адекватен и добър мониторинга по протежение на целия прелетен път на вида, но за това е и насочен този проект да събере допълнителни данни, както за местата за зимуване, така и чрез сателитното проследяване. За да се проследят птиците е необходимо да им бъдат сложени сателитни предаватели. Това обаче не е лесна задача, тъй като дивите гъски не позволяват на човек да се доближи достатъчно близо до тях. Затова експертите ще опитат да ги хванат с мрежи, поставени в нивите, където червеногушите се хранят. Това са два вида сателитни предаватели, ще ги поставим и с тяхна помощ ние ще знаем чрез спътниковите импулси къде точно се намират гъските и как точно се придвижват през денонощието. Но до сега никой не е успял да проведе такова сателитно проследяване на червеногуши и още по-малко това не се е случвало в България. Проектът стартира през ноември 2009 година и ще продължи до май 2014 година, а стойността му е 2 милиона и 600 хиляди евро. За BTV новините от Чабла, Петромира Кирчев.